Здравейте, приятели! За тема на днешното предаване избрахме мазнините, използвани в кулинарията. Както знаете, те биват два вида – растителни и животински. Акценти в нашия разказ ще бъдат най-използваните у нас, а именно олио, маргарин, зехтин и традиционната за старата българска кухня – свинска мас. За задача си поставяме да проследим техния произход, продуктите от които се правят и здравословното или нездравословното им влияние върху човешкия организъм. Цялата тази информация предвиждаме за първата половина от днешната ни среща. Във втората част на фолклорна трапеза и по-специално в рубриката Етнонаходка ще ви поканим да видите обичая пеперуда, молебен за дъжд, в изпълнение на фолклорна група Тронки от село Момина църква. И така, нека сега първо да поставим началото и на музикалната част от предаването, след което ще говорим по зададените вече теми. Време е да започне нашият разказ по избраната за днес тема мазнините. Решихме най-напред да се спрем върху слънчогледовото олио. Ще се абстрахираме от наболялата в последните месеци тема за неговата цена и ще се концентрираме върху състава и употребата му. Няма две мнения, това е най-използваната растителна мазнина в България. И тъй като се извлича от слънчогледови семки, ще отделим минута-две, за да ви разкажем и за самото растение слънчоглед. В световен мащаб слънчогледовите растения са третата поред най-разпространена маслодайна култура след соята и рапицата. Най-големите страни производителки са Китай, Русия, Аржентина, Франция, Украйна, Австралия. Но и България има своя съществен принос. По отношение на слънчогледа, нашата родина е една от най-важните страни производителки в Европа, разполагаща с голяма селекция от сортове. Историята на слънчогледа започва в степите на Северна Америка.
Оттам културата е пренесена в Европа като декоративно растение в Мадридската ботаническа градина през 1510 година. За маслодайна култура в Европа за пръв път се използва в Русия в началото на 19 век. В България слънчогледът е внесен след освобождението. След като накратко ви разказахме за слънчогледа, сега трябва да поставим един от важните въпроси. Какви са неговите преимущества на олиото, добито от тази култура? В мазнината на слънчогледовите семки преобладават ненаситени мастни киселини. Слънчогледовото олио е изключително богато на омега-6 и омега-9 мастни киселини, чието процент обаче варира драстично. Причините са както генетични, което означава сортът на самото растение, така и свързани с почвата и климата. Слънчогледовото олио е богато и на лецитин и витамин Е. Според направените проучвания, лецитинът подпомага функционирането на клетките, като осигурява материал за клетъчните им мембрани, а витамин Е, освен като мощен антиоксидант, е известен и с подпомагащото си действие върху имунната и сърдечно-съдовата системи. Сега благотворно влияние върху здравословното ви състояние със сигурност ще окаже и това хубаво фолклорно изпълнение. Това, около което подробно ще се спрем сега, е рафинираното слънчогледово олио. Отново ще кажа, че то безусловно е най-използваното олио в България. Ето какво можем да ви разкажем за него. Рафинираното олио се получава като химично се извлича сушени или изпечени слънчогледови семена. Този тип олио е неколкократно филтрирано, в резултат на което са изчистени всички протеинови остатъци. Качеството на рафинираното олио се познава по процента на остатъчни киселинни агенти в продукта след филтрацията. Колкото по-нисък процент замърсители има в олиото, толкова по-нисък е рискът от вредното въздействие на замърсителите. Разбира се, това се отразява и на цената на продукта.
Олиото е сред най-масово използвания хранителен продукт в България. Българските домакини го използват за всички ястия – салати, супи, баници и пици, основни ястия и десерти. Макар че с рафинирано олио се пържи и пече, лекарите нееднократно са предупреждавали, че това е изключително вредно. Причината е в окислението на есенциалните масни киселини. Изводът е, ако държите на рафинираното олио, по-добре го използвайте за задушаване и варене на ястията. При тези методи на готвене има по-нисък риск от окисление на масните киселини. Това, което предстои да обсъдим сега, са здравословни ползи и здравословните рискове от консумацията на слънчогледовото олио. Чуйте до какви изводи са достигнали диетолозите. Първо за ползите. Олиото има антимикробен ефект, смята се, че е нанесено върху кожата, понижава драстично риска от инфекции. Влияе на баланса на масните киселини в тялото, внасяйки омега-9 и омега-есенциални 6 масни киселини. Внася фосфолипиди в диетата на консумиращите го, обогатява храненето с витамин Е. Сега чуйте и за здравословни рискове. Тъй като че ли са повече, консумацията му в прекомерни количества може да има неприятни последствия за имунната система. Ползването на топлинно обработените рафинирани масла увеличава риска от поява на злокачествени образования, заради съдържащите се в тях химични замърсители и поради окисляването, както посочихме по-рано. Внимание! В никакъв случай не използвайте граняло слънчогледово олио. То може да доведе до отравяне.
Следващите няколко минути ще говорим за така наречените растителни маргарини, хидрогенизирани масла. Оказва се, че трябва да бъдем внимателни при тяхната употреба. Истина е, че те са безхолестеролни, тъй като холестерол може да има само и единствено в наситените животински мазнини, като масло, мас, лой, но това пък не означава, че от тях не се пълне или че са абсолютно безопасни за нашето здраве. При маргарините трябва да се има предвид наличието на трансмазнините. Това е клас неизползваеми за човека мазнини, които веднъж погълнати създават риск от канцерогенеза, запушват масните клетки и кръвоносните съдове и увеличават нивата на лошия холестерол. Всичко това е доказано и се знае в цял свят. Затова съветът е, преди да закупите растителен маргарин, проверете на етикета за посочено количество трансмазнини, което се съдържа в състава. Пазарувайте информирано. А сега, след всичко казано до тук, наистина имаме нужда от повдигане на настроението. Ще се доверим на детския състав от Пирдоп. След казаното днес в фолклорна трапеза за слънчогледовото олио и маргарина, това, което предстои да чуете за зехтина, ще ви подейства наистина ободряващо. Разказа си за зехтина ще започна с думите на древногръцкият философ Демостен. Ти ще доживееш до 100 години, ако ядеш мед, а тялото си мажеш с зехтин. Римският природоизследовател Плиний добавил, две са течностите най-полезни за човешкото тяло. Вътрешно виното, външно зехтинът. Но този последният е повече от необходим. Зехтинът е наричан от мнозина подарък от боговете, но също и течното злато. Той и, разбира се, маслиновото дърво са тясно свързани с бита и историята на народите от Средиземноморието. В Библията, в преданието за Ной се споменава, че той изпратил гълъб, за да види дали се е отекла водата от потопа, а птицата се върнала носейки в човката си маслиново клонче.
от преданията на различни народи са познати и описания за далечни страни, където растат лози, смокини и маслинови дръвчета. Маслиновото клонче символизира мира, богатството и победата. Днес във фолклорна трапеза ще ви разкажа подробно защо зехтина е толкова ценен. Непременно останете с предаването и след тази песен. Продължавам с обещаната информация за здравословните ползи от консумацията на зехтин. Зехтинът е най-здравословната и най-бедна на калории мазнина. Богат е на линолова и олеинова киселина, витамин Е, фосфор, желязо, белтъчини и минерали. Зехтинът намалява холестерина в кръвта. Полезен е при заболявания на сърцето. Помага при спомощения в храносмилането, облекчава дейността на черния дроб и почиства кожата. С зехтин се лекуват открити кървящи рани по кожата. Правят се компреси, които се оставят да действат по време на сън. С зехтин може да се намали образуването на белези по кожата. Раничките се намазват всяка вечер. При възпаление на ушите, сливиците и гърлото, зехтинът се стопля в емайлиран съд на водна баня и се смесва с ленено семе. За прочистване на стомашно-чревния тракт се препоръчва да се изпива по една супена лъжица зехтин на гладен стомах. Ако сте вървели много през деня и краката ви са изморени, масажирайте ги енергично около половин час с зехтин, размесен с сок от лимон. За да премахнете мазолите по краката, използвайте компрес от нарязан чесън и зехтин. Срещу хапвания от насекоми и изгаряния, смесете 2 чайни лъжички зехтин с един белтък от яйце и намажете върху засекнатото място. Сега ви предлагам отново музикално изпълнение, след което ще ви разкажа и как можете да използвате зехтина не само за лечение, но и за разхубавяване.
предстоящата една минута, нека да повишат вниманието си всички, които се грижат за своята красота. Ето за какво можете да използвате зехтина. За запазване на красивият бронзов тен на кожата. За гланс, за косата, за блестящо бели зъби, за заличаване на белези по кожата след бременност, за красиви ръце. При бръчки смесете сока от 1 лимон с 2 супени лъжици зехтин и масажирайте нежно лицето 2 пъти седмично преди лягане. А за да имате винаги нежна кожа, намазвайте тялото си с зехтин преди да се изкъпете. За красива и бляскава коса смесете 1 жълтък, сока от 1 лимон, половин чаша бира и 1 супена лъжица зехтин. За смеса направете 5-минутна фрикция на косата преди да я измиете с шампуан. А сега фолклорна трапеза продължава с информация за традиционно използваната в България свинска мас. Свинската мас е вид мазнина, която се отделя след термична обработка на лой или сланина на прасе. Свинска мас обикновено се използва в много кухни за готвене, подобно на кравето масло. В България свинската мас се използва широко в народната медицина, където се прилага в масажи, компреси, маски за коса, а в миналото със свинска мас са били намазвани бебетата след къпане против подсичане на нежната кожа. Друго важно приложение на този продукт е при приготвянето на сапун. Няма да е пресилено, ако кажем, че българският народ е оцелял в тежки години благодарение на маста. В българската национална кухня тя се използва за подобряването на вкуса на някои традиционни ястия, като например свинско с зеле, капама и други, защото вкуса на самото ястие, приготвено със свинска мас, е много по-различен. За никого не е тайна и че свинската маса е идеална за приготвяне на тестени изделия. Въпреки традициите, употребата на мас в съвременната кухня е намаляла, основно заради страха от здравословни проблеми. Свинската мас винаги е била важна част от кухните на много народи, като дълги години се е използвала за готвене. От десетилетия свинската мас се счита за по-нездравословна от растителните масла, поради високата си концентрация на наситени масни киселини и съдържанието на холестерол. Въпреки репутацията си, маста има по-малко наситени мазнини, повече ненаситени мазнини и холестерол, отколкото кравето масло.
Също така, за разлика от много маргарини и мазнини за производството на сладкиши, дехидратираната мас не съдържа трансмазнини. Както при всички храни и продукти, тук важи правилото – не прекалявайте с консумацията. И сега нещо любопитно от света на спорта. Подобно на състезанията по борба в Турция, така наречените мазни борби, където борците се мажат с дехтин и се борят, в САЩ се провежда състезание, при което състезателите трябва да се катерят по каменен стълб, намазан обилно с свинска маса. Девойко, море девойко! Ме пущи, майстор, до тебе! Ти да ми дадеш ибришим, ибришим, свила, коприна, да ти сушие фустанот, той пусти фустан до земи.
на стародавните фолклорни традиции, съхраняване на културната памет на различните етноси и нации, постигане на приемственост между поколенията. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 18-то издание на фестивала ще се проведе от 22 до 26 юни 2022 година в Китен и Царево, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Заповядайте! 29 юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора! През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! На 12 май е църковният празник, на който се почита свети Герман патриарх Константинополски. Същия ден в българската народна традиция е свързан с обичаите за дъжд, които са характерни за този период от годината. Днес в рубриката Еднонаходка ще видите обичая пеперуда, молебен за дъжд. Този обичай е пресъздаден от фолклорна група Тронки към клуб на пенсионера сел Момина църква, община Средец. Преди да видим главните героини на сцената, нека първо да чуем това интервю с тях. Здравейте, добра среща във Велико Търново. Ще ви помоля първо да се представите. Аз съм Ивана Огнянова, ръководител на фолклорна група Тронки, село Момина църква. Защо Тронки? Да обясним първо думата. Тронки, когато цар Фердинанд е бил в Цариград, се е загледал в две много красиви жени с много интересна носия и питал, откъде са тези жени? Те му казали от Странджа, от село Казъклисе. Това е старото име на село Момина църква. Той е помолил да му изпратят една такава носия и орнаменти от тази носия е сложил на царския трон. И оттам ние носим името Тронки. Какво представихте на сцената на Старопанински събор Балкан Фолк? На сцената представихме обичай пеперуга, молебен за дъжд. Този обичай е от преди 400 години. Играе се много автентично, като внимаваме, предава се. Първо се предава от поколение на поколение. Ние го знаем от нашите прабаби и баби. И много внимаваме да не промениме нещо. Разкажете в детайли обичая, кои са основните моменти в него, каква е символиката на реквизита, който ползвате? След дълго засушаване, когато земята се е напукала, когато нивите са изгорели, хората се чудили какво да правят и продължават да правят този обичай пеперуга. Това е една молба към Бога да слезе дъжд и му се предава в, и
Германа. Германа се зараве. Тази мъжка фигура се зараве. И като се зарове, вече Господ се отблагодарява на хората и наистина, където сме го играли, играли сме го и в летния театър, и на много места, и само след малко завалява дъжд. Играеме го боси, за да сме по-близо до земята и до Бога. Носиите са нашите първите ни сукмани, това са пасти, играе се с бели дюбени, задължително бели парти, с червен пояс, черен касак и червена престилка. Тук го пресъздадохте на сцената обичая, но иначе от възрастни жени ли се изпълнява или от момичета? Той се изпълнява от момичета и от възрастни жени, но задължително от жени. И когато вие видяхте как отзади домакинята не пръскаше с вода, от бакъра водата хвърля водата и така Господ гледа отгоре и казва, те заслужават за дъжд. Направи впечатление, че смесвате пеперуда и герман. Това е много рядко се наблюдава. Защо е така това при вас? Това е един обичай. Обичай е пеперуга, а фигурата се казва герман. Герман, защото тази пръс е накопана от район, където е герман. Дере. И от тази пръс герен. И от тази пръс герена се нарича герман. Но обичай е пеперуга, а германа даваме корбан на Бога. Благодаря ви за това интервю. Бъдете живи и здрави. Когато имате възможност, участвайте отново. Благодарим. Заповядайте в Момина църква. Ние имаме един друг обичай. Ейнова буля. То е нещо, което много се играе, но така както се играе в Момина църква, никъде го няма. На колко години е най-възрастната жена? На 80. Живи и здрави бъдете. Благодарим. Пожълте, вода няма в реката, сусяците са по-празни, голяма глад, голямо чудо не чака. И с нощта, като отидах на кладенчето да си налия вода, старите жени ми викат: Ивано, сбери момичетата и направите пеперуга. Докато не направите пеперуга, Господ не наказва. И аз станах и направих германо. Чене, дай ми германо. Германо го направих човешка мъжка фигура от пръст и ке го дадеме на Господ курбан, а па той да пусне малко дъждец. Сега, момичета, първо трябва да му турите китки. Накитите го.
попо сега да го опее. Айде, Болю Дафино, да му приплачеш малко. Германе, Германе, дано даде Господ Германе, силен дъжд да залети, голема река да слезе, а па ти бе, Германе, чак морето да те занеси, та на нас Господ голем берегет да даде. Чакай се! Да те прости. Се, Болю Дафино, първо ке поиграме малко, Германо тук и ке го туриме да седи и като свършим тогава. Пеперука летала, летала, изгора се метала, метала и се на Бога молила, молила я, дай Боже, Росица, Росица, да на Росин горица, горица, да се роди желодо, желодо, да на жири свинето, свинето, ефтину да ги нажири, нажири, ефтину да ги нажири. Сега какво трябва да направим с Германо? Сега ке взимите Германо и кидат да го заровят в Гръковата река зад Бошовата плевне, ма като ръвят по пътя да мълчат, да не ги чут момчетата, да ги отровят, че да се върне сушата. И като се връщат, ке подпрепнят престилките да желят Германо. Чуйте, момичета! Айде, взимайте го и отивайте! Айде. Стой, не, вземи да идиш кака Елена да ти даде брашно, че ке замесиме пеперуги, не е леп. Кака Елена, тук ли си? Тука съм, тука съм. Приготвяй да ми дадеш брашно, да замесим пеперуги на леп, да раздадем за Герман. Ке изтръгам сусетите, ке намерам тук едно тащче, ке ви дам. Няма да ви върли. Напълни го. Да, за пеперуги не е хлеб. А, хубаво, ще ви дам едно тащче. Дайте ни дам. Ивано, дайте ми тощовето. Сега, Болю Дафино, ява тук. Ява да замесиш пеперуги не е леп. Дай ми брашното. Айде, аз ще се брашното, тук е една. Сега да го замесиш и с проскор нико да го напишеш. А, така, ууу, баят. Ми сега като го замеси, какво да го направим? Къде да го печим? Нека да го напиша. А, така. Сега ще го туря в чунчевата плевне, пиш, да го опекам. И като го опекам, ви киите да го взимите, да го донесете, да го раздадим на момичетата. Стой, не! Айде, че идят, чакайте, чакайте, не бързайте. Айде, че момичетата идят. Айде, момичетата идят. Я... Айде, едно, лево като обяваме. Вчера е Герман погинал, погинал. Днеска помесим третини, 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 деветини, деветини. Сега, стой, не, иди да вземеш от кака Елена пеперугино леп. Айде, како Елена, къде леп? Лепо е в средницата му даде, турена на свините и за, за люпен с... Че не, а пък ти вземи свищите. Вземи свищите и раздай на всичките жени по една свеж за Германова душа. Ява тук, тук ява.
Айде, Болюдафино, плано комаче лебец на всичките да има. Да се вземет за Германова душа. Айде. Взимай. Аз ще ти го носа. Айде. Раздаваме за Германова душа по едно парче хляб. По едно помаченце. Даде, гледайте каков църен облак. Да се прибираме, че ке се намокрим. Да се намокрим дрите. Дано Господ помогне да завали в нашото село. Дано, дано в нашото село да вали, във Велико Търново да не вали. Ето, че се задава и край на днешната ни среща. Преди да ви кажа довиждане, искам да ви поканя да бъдете наши зрители следващия път. За днес довиждане! Let's go.